Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Понеделник. Овен. Ваш близък ви засипва с мнение по различни въпроси и ви натоварва от сутринта в този ден, като си мисли, че ви прави добро. Запазете намеренията си и професионалните си планове в тайна. Телец. Не пътувайте, за да не пропуснете важни събития на работното място. Задълбочете се в задачите си, за да ги приключите в рамките на работния ден. Ако не се справите, ви очакват трудности в следващите дни. Близнаци. На работното си място се заемете с непрекъснато отлагани спешни задачи, които сте длъжни да завършите. Не пътувайте, дори ако имате нужда от промяна на обстановката. Предстоят ви неочаквани професионални обрати. Рак. Новина за неочаквано повишение на заплатите ще ви зарадва днес. Не проявявайте недоволство, защото малкото повишение води до по-голямо в скоро време. Въпреки трудностите, с които ще се сблъскате на работното място, успехът е с вас. Лъв. Трудностите заради неочаквани промени ще ви амбицират да докажете на какво сте способни. Не бягайте от запознанства, защото този път ще ви донесат неочаквана полза. Дева. Поставете ясна и конкретна цел на работното си място и се заемете със служебните си задължения без повече отлагане. Обсъдете договорите за бъдещо сътрудничество и разрастване на дейността си. Везни. Стремежът ви към поставената цел на работното място ще ви застави да използвате некоректни методи на работа. Не изключено подвластни на желанието да сте в първите редици, да прибегнете до измама. Скорпион. Променете отношението си към хората от вашето професионално обкръжение. Трудностите на работното място са преодолими, ако не затъвате в неприятности. Стрелец. Трудностите на пътя ви в този ден са предизвикани от ваши прибързани действия. Станали сте причина за финансови загуби, които вашите колеги трудно ще простят. Не обиждайте и не се оправдавайте за грешката си. Козирог. Не се противопоставяйте на предложенията на колегите си. Убедени сте, че са във ваша полза, но не изневерявате на нрава си и предпочитате да проявите ината си. Не обещавайте заем на роднини, които ви молят за помощ. Водолей. Денят ви носи успехи от лични възможности за изява. Подгответе част от финансовите документи, свързани с приключване на счетоводния месец на вашата фирма. Прочетете внимателно договорите за съдружие. Риби. Ще се справите с служебните си задачи, с които са ви натоварили сутринта. Съхранете в тайна своите планове, за да не допуснете ваши неприятели да ви попречат нарочно с неочакваната си намеса. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.